не, аз ще пикирам тук един избит от Златоград. Но дали ще оцелее, това е друг въпрос. Това го оставям да дръпне малко, да засъхне малко и след това вече ще има обработка. Значи в края тук ще има един фриз. Ще му направя. Ей така. После тук ще направя едно поле. Ей така. И в това нещо ще сложа някаква шарка, нали? Значи тя ще изсъхне и ще стане едно цяло. Нали, с това нещо. И след изпичен ще стане бяло. Се пие, да. Докато от бъклицата се разлива. С една дума да се спи на краката. Да се спи на краката, защото е толкова при толкова ракия. Да. Вече на глазурата, това като се изпече, вари се всичко, отцветява се. Ето една почти готова, че не е. Ще бъде нещо подобно. Почнеш да усещаш глината вече. Искам много практика на теория, само не става. Колелото е готово. Значи по една програма, двамата с колегата. Започнахме заедно. Един майстор имаше от Троян. Седя 3 месеца някъде. Даде ни основата и оттам нататък. Продължихме сами. Сега, ако трябва да отсветим вазичката, е хубаво да ни остане да изсъхне напълно. Докато са още е влажни, тогава се отсветяват и после съхне заедно с боята. Мангоба се нарича, това си е всъщност пак глина, само че е разредена. Пекат се веднъж с боята. След това се вадат, слага се глазура и отново се изпича. Още един ден от изследователската ни разходка клони към своя заник. Разбира се, че не можахме да посетим всички забележителни обекти и занаятчийски работилнички в етнографския комплекс. Не сме уловили дори и половината от цялото излъчване и атмосфера на градчето с ювелирно име – Златоград. Но се надяваме все пак да сме взели със себе си достатъчно, за да обогатим и вас. Ако пък ви е любопитно, що е то това неделински двуглас,
Останете с нас и за следващия епизод на Ария из фолклора на България.